Както стана ясно на всички, есента въобще не се забави тази година. Даже според мен малко подрани. Пак дават ниски температури, валежи, неприятна работа. Но и не само това. То като стане зима, така есен, обикновено въздуха почва така да слиза надолу, както казваме на народен език. И аз започвам да кашлям. Ако почне да кашлям, страшна работата. Нашият много верен пътеводител в света на науката и по-точно биологията, Явор Денчев, е готов да ни разкаже за последствията от промяната на времето. Това е неминуемо. Има не става въпрос пряко изцяло, а по-скоро за това, че предстоят мъгливи утрини, пушещи комини, студен въздух. Как всичко това обаче влияе на нашата респираторна система и защо се сещаме за тези проблеми, когато температурите паднат, ще ни каже естествено най-важното и ще ни покаже също така Явор Денчев. Здравей от нас. Здравей. Да почнем с студеното, защото нали, най-познатото. Как студеното време се отразява на белите ни дробове и като цяло на респираторната ни система. Здрасти, Стефане. Интересното при нашата дихателна система е, че всъщност е изградена от няколко стадия, няколко сегмента, така да кажем, започвайки от носа или устата, преминавайки надолу, съответно през трахея, стигаме до белите дробове, имаме една диафрагма отдолу, която се намира и съответно и мускулите тук, които помагат също за разширяване на гръдния кош. Като, когато вдишваме, можем да вдишаме или през носа, или през устата. Да. Много често дишаме през носа, но понякога, като се запъктим и затичаме, отваряме уста. Забелязали ли сте разлика в усещането, когато дишате през уста? Еми, понякога е доста остро усещането, бих казвала. Студения въздух, просто тук всичко ти се схваща. И рязко реагираме и преп, и се закашляме. Точно, става ни студено, въздуха не е толкова влажен. В общи линии дробовете ни не го харесват. Когато си говорим с децата в нашите научни класове за дихателна система, дробовете са като едни принцеси, които всъщност обичат топъл, чист и влажен въздух. Между другото, колко горе-долу е голям белият дроб, защото някои могат да се изненадат, но поне аз така знам, че въобще не е много голямо пространството, което заема в нас. Пространството се променя в зависимост от съответно въздуха, който вдишаме, но ако си представим, че можем да опипаме горе-долу къде са ни ребрата. Ребрата, тяхната роля е да защитават както сърцето, така и белите дробове. Единият е малко по-малък, защото трябва да има място и за сърцето. И за сърцето, да. Но горе-долу това е място, което те заемат. Да, то е тук. Малка кутийка за обувки, 37-ми на нещо. Даже по-малка. Да. И когато всъщност поемем дълбоко дъх, те се изпълват с въздух. Но този въздух трябва първо да премине по възможност през носа, защото минавайки там, съответно покрай лигавицата и кръвоснабдяването, той се загрява, увлажнява и пречиства. И има филтър все пак, да. Точно така. Имаме филтър вграден, имаме тази лигавица с така наречената слуз. Правили сме си слаймове, едно желенце такова, което много хубаво залепя прашинки, бактерии и така нататък. И съответно реснички. Като тези реснички, това са клетки, които с тези реснички, доста миниатюрни, продължават чак додолу и съответно те бият. Когато са в носа назад, за да може да влезе съответно в хранопровода и да отида в стомаха, където киселината в стомаха ги унищожава, а ако са по-надолу, вече бият нагоре, за да могат да го избутат. Това ли се казва, че е по-добре да дишаме, да вдишваме през носа и да издишаме през устата? Особено когато сме по-натоварени, тичаме, да речем, катерим се някъде. Това е, за да може по-лесно да се получава обмяната на газове. Но всъщност тази обмяна на газове се случва в едни много миниатюрни сакчета, пълни с въздух, наричат се алвеоли. Ето всъщност тук имаме една детска играчка, която наподобява всъщност нашите алвеоли. Когато трахеята се раздели, искаш ли всъщност да покажем модела там? Ето там долу е голямото платно. Това, да. И там ще се види всъщност. Ако говорим за диафрагма, извинявайте, започваме с трахеята, която се разделя на бронхи. Бронхите се разделят на по-малки, съответно, каналчета, бронхиоли и накрая може да забележите, че всъщност имаме едни мехурчета. И тези мехурчета се изпълват с въздух и кислород от въздуха преминава директно в капилярите. Виждате тази мрежичка от сини и червени линии, това са капилярчетата или капилярната мрежа и съответно, когато издишаме, пък въглеродния диоксид преминава обратно от кръвта в алвеолите и издишаме отвън. Благодаря ти много. Да, аз нищо не видях, но пък иначе го държах много добре. Да, но ето, за да видиш нещо друго, ако го стиснем,
ето ги следно нашите алвиолчета, имаме около 500 милиона такива. 500 милиона? Това е огромна повърхност. Огромна повърхност, която е около 20-25 пъти по-голяма от кожата ни. Кожата се води най-големия човешки орган, да. Като повърхност поне. И тази повърхност е нужна точно за обмяната на газа. Подсказват ми, че трябва да видим някакво видео. Какво е то? Казаха ми, че вие знаете. Също така. Да, точно така. За вредите. Аз сега точно си поглеждам, между другото, какво следва. Е, всъщност сега ще можем всички да чуем малко подробности за вредите на белия дроб, причинени от опасни вещества във въздуха. А вие пред екраните си пригответе следните способия, така че, така да ги наречем, за да направим следващия опит заедно. Ще имаме нужда от бутилка, може да я срежете. Ще имаме нужда от два балона. Един е срязан, но може да си подготвите и просто една ножичка. Ще ни трябва тиксо и евентуално помпа, но може и просто да ползваме нашите бели дробове. Добре, да видим видеото и ще започнем с експеримент. Белите дробове са в непрекъснат контакт с околната среда. Ако са налице опасни вещества във въздуха, могат да се развият различни респираторни състояния, причинени от други външни агенти. Сред причините за тези заболявания могат да се откроят различни лекарствени средства, облъчване и други вещества от външната среда. Повечето от респираторните състояния, причинени от други външни агенти, са напълно предотвратими. Белите дробове са податливи на много отровни и дразнещи вещества във въздуха. Секретът в дихателните пътища блокира чужди частици с определен размер, но той не е в състояние да филтрира всички частици при вдишания въздух. В резултат на това, те се задържат в дихателните пътища, откъдето предизвикват респираторни проблеми. Такива състояния протичат с три основни симптома – кашлица, хрипове и задух. Кашлицата обикновено е по-суха и непродуктивна. Белите дробове са предразположени към инфекции, като бронхит и пневмония. Качеството на въздуха в затворени помещения също е от значение. В голяма степен се отнася до характеристиките на околната среда вътре в сградите. Ние прекарваме приблизително 90% от времето си, дишайки въздух в затворени помещения. За разлика от външния въздух, вътрешният се рециклира непрекъснато, което води до улавяне и натрупване на замърсители. Лошото качество на въздуха във вътрешна среда допринася както за краткосрочните, така и за дългосрочните проблеми със здравето. Типичните симптоми са дразнене на очите, носа и гърлото, главоболие, гадене, виене на свят и умора. В някои случаи, излагането на замърсяване на въздуха в закрити помещения може да доведе до остри и хронични респираторни заболявания, включително астма, рак на белите дробове, пневмония, системна хипертония, хронична обструктивна белодробна болест. В някои страни, качеството на въздуха в закрити помещения може да бъде по-лошо от качеството на въздуха на открито, особено когато вземем предвид времето, което хората прекарват на закрито, отколкото навън. Ами видяхме видеото, надявам се нашите зрители да са подготвили това, което господин Денчев рече. Те, всъщност не са много неща. Тиксо, ножица, балони и изрязана бутилка. Така, какво ще демонстрираме? Ще демонстрираме всъщност как работят нашите дробове с помощта на един мускул, тъй като дробовете всъщност се изпълват съответно връщат въздуха обратно. Да. Самите те не са мускул, няма как да се свиват самостоятелно. Тези алвиоли, те са пълни с въздух, но самите те отново не са частта, която се свива самостоятелно. Трябва ни някакъв мускул. И всъщност диафрагмата, която се намира отдолу под нашите дробове, е основният мускул, който спомага за това. Когато диафрагмата се издигна нагоре, съответно се намалява пространството и това избутва въздуха нагоре. А когато диафрагмата слезе надолу, съответно се увеличава пространството, пада налягането и това доводи до вдишване. Тоест, ние реално сме като прахосмокачки, когато вдишваме. Ако си го представим. Пада налягането. Ето да го видим физично как изглежда. Това е спринцовка. Тук гледаме, можем да погледнем налягането. Тук може да се фокусираме върху манометъра. Да. Сега, това, което ще направим е следното. Аз ще се опитам да натисна съответно плънджера или спуска на спринцовката, наблюдаваме какво ще се случи с налягането. В момента показва една атмосфера. Когато се увеличава налягането, т.е. когато се намалява пространството в спринцовката, се увеличава налягането.
когато се намалява пространството, когато се увеличава пространството, извинявайте, налягането пада. Ето сега ще го направим и по обратния начин. Ако изцяло сме сложили спринцовката така, сега ще се опитаме да спаднем диафрагмата надолу, т.е. да увеличим пространството вътре в... Мисля, че няма да успееш. Ето. Не, защо? Хоп! Увеличаваме пространството. Налягането пада. Да, значи има съпротивление. Идеята е, че когато диафрагмата падне надолу, увеличавайки пространство, налягането пада. Това означава, че автоматично трябва да се изравни с външното налягане и въздуха влиза самостоятелно вътре. Да. Тоест ние го смукваме един вид. И сега си представяме, че това е в идеалната ситуация, когато въздухът е чист, супер планински и така нататък, но мисля, че започнахме с много ясно, че той не винаги е такъв. Да, и след малко ще обсъдим тези теми, но нека да покажем и как можем да го нагледим със съвсем да, простичко опитът, който и да се направи вкъщи. Ти хвана единия модел, това са малко по-сложните варианти. Бутилка, в която имаме, примерно, една сламка от нея, това е трахеята, от нея тръгват бронхите, ето ги дробовете и диафрагмата е долния балон. Като съответно сега, ако аз бутна нагоре диафрагмата, пада, съответно се намалява пространството, увеличава се налягането и просто въздуха един вид избутва, свива балоните. Ако го дръпна надолу, вече балоните се изпълват с въздух, защото налягането е по-ниско. Същото го имаш и ти, ако искаш, можеш да го пробваш. Нагоре-надолу, нагоре-надолу и балоните се издуват и свиват. Да. Обаче по-лесният вариант за вкъщи е следния. Бутилката, срязваме я наполовина, трябва да е някаква по-твърда пластмаса, след което изрязваме балона наполовина, държа, за да направим диафрагмата, слагаме отгоре, ето така. Може леко да се нагъне, но няма проблем. Добре е да го захванем с тик, защото се измъква. Не знам. Всъщност това защо. Е един много лесен начин да покажем на децата как функционира нашите бели дробове. Ки на възрастите, които май го забравяме. Така, имаме си диафрагма, сега трябва да сложим и белия дроб. Можем да направим същата инсталация с два балона, две сламки, след което да влизат в една. Малко по-сложно е. Най-лесният и бърз вариант е просто да сложим балон и да го обърнем върху гърлото на бутилката. И това ще е достатъчно, за да покаже поне единия дроб какво прави. Ето го балона. Като натисна, като бутна диафрагмата нагоре, се свива. Тотално, сега ще се... И сега се издува. Издува. Свива, издува. И ето така работят, най-простичко казано. И когато си боксерите ударят в диафрагмата, изкарваме ти въздух. Изкарваме въздуха. Да. Увеличава се налягането. Добре. Така, добре. Обаче, както казахме, въздуха в идеални условия чист, не е. За жалост. И страшното всъщност е, че ако си представим, че тази ябълка представлява лъб, тази бутилки падат непрекъснато. Тази ябълка представлява нашата планета Земя. Ако аз се опитам сега да обеля обвивката, горе-долу обвивката на ябълката представлява нашата атмосфера. Това е въздуха, който ние имаме да дишаме. Толкова тънко. Да. Това означава, че този малко количество въздух ежедневно го замърсяваме. Всичкото това оказва огромно здравословно влияние върху нас, както и екологично влияние. Много често замърсяваме, но не случайно са толкова много дървета, нали? За да произведем още и още кислород. Колко много дървета. Викаш толкова да са много. Да, и горенето на дървета, горенето на твърди горива, всичката индустрия, производство, макар че има много ползи за обществото, водят и до сериозно замърсяване. Основните замърсители на въздуха съответно са фините прахови частички, за които ще обърнем доста внимание днес, азотните оксиди, серните оксиди, както и озон. Озона не е този, който е високо в атмосферата, който ни предпазва от ултравиолетовото лъчение, а този, който е приземния или тропосферния азот, който се получава от така нареченото взаимодействие между, или това е фотохимичен смог. Получава се, когато слънчевата светлина взаимодейства с съответно азотни съединения и има едни летливи органични съединения и се получава този озон, който възпалява нашите въздушни пътища. Да успеем да съвместим следващите 3 минути, ми казват. Най-много 4 да отделим, но има сега предвид, че имаме добре. Сега имаме очила, имаме още неща, които можем да разгледаме. Ами съвсем набързо, ето ви пример за... Виждам и чорап, между има много неща, да. Това е пример за чисто горене. Нитроцелулоза, в която има кислород. Когато е запален, нямаме нито пушък, нито дим, няма сажди. Да. Основно въглероден диоксид и водни пари. Обаче, за жалост, повечето горене на твърди вещества и горева не е такова. Можем да го забележим, ако, например, запалим сега тази свещ.
Ето я. Сега ще... ако се опитам отново, ще сложа тази купичка. Да, ми аз, защото имаш друга работа. Купичката отдолу е чиста. Uh-huh. Сега ще сложим отгоре. Тук има малко течение, може би заради това. Не, няма филтър. Няма филтър. Аха, филтилчето. Филтил. Айде, де. Почти успяхме. Добре, аз ще държа междувременно. Слагаме купичката точно където е пламъка. Да, и виждаме тук и черния. И веднага имаме сажди. Сега, обаче... Които ние не ги виждаме така и така, но те ги вдишваме, да. А сега ще... Опа. Добре, беше почти стинул. Сега ще направим същото нещо, само че ще използваме малко въздух. Тоест аз ще, докато нагрявам, ще духам, така че да предам малко повече кислород на ново място. И го изгасих, разбира се. Твой верен. Благодаря ти. Как ще го изгасите? Така. И гледайки купичката, в нея... Вътре в купичката ли? Не, самата купичката. Ето тук беше пламъка. Има съвсем малко сажички. Т.е. придавайки малко повече кислород, нещата се променят. Обаче, големия проблем, за който споменахме, са тези фини прахови частички. Това са или твърди вещества, или малки капчици течност, които са с диаметър около 2,5 микрона. Това е, като, ако го сравним с нещо, което е обозримо, ако сега си изтегля един косъм, диаметъра, обиколката на косъма е около 70 микрона, 50 до 70 микрона. А пък тези частички са 2,5, т.е. около 30-тина можем да подредим около един косъм. Тези частички са толкова малки, че всъщност са в суспензия във въздуха и не падат толкова лесно, колкото, примерно, прашинки, сажди, песъчинки от строителни обекти и така нататък. Защо гледаш толкова изплашено? Аз това почнем да дишам все по-плитко. Да, и между другото, аз като карам кола и като съм в задръстване, си мисля абсолютно същото. Според вас, ако един човек кара велосипед или се намира в кола в задръстване, кое е по-опасно за здравето? Как си мислите, че двете са абсолютно еднакви. Според мен, но велосипедиста качи ли е по-застрашен? И аз мисля, че е по-застрашен. Има някакъв филтър вътре. Логично, обаче всъщност се оказва, че при велосипедиста има въздушни качения, които много бързо разбутват всичко във въздуха и отнасят частичките, докато в колата отнема минути, доста минути, докато се вентилира. Да, така че реално е също доста опасно. Просто ще покажем различни големина на частици. Какво се случва във въздуха. Това е... с него можем да... Царевично ми ще се да кажем. Да. Това е кафе. Сега, слагаме мъничко вътре. И сега забелязваме, че от царевичния гриз, може би по-скоро, започва да пада. Той е по-тежък. Кафето, малко ще разклатим, кафето започва да пада, но не стига толкова долу. Но много голяма част от него стои на повърхността. Стои на повърхността или стои в суспензия. Той се намира така някъде по средата, нагоре-надолу стои. Това са тези фини прахови частички. Остават във въздуха, невидими са, стига да не е прекалено голямо концентрация. ФПЧ, както му казват, в София много добре знаем какво е това, особено есен и зима. И ето тези неща просто демонстрират какво фърчи във въздуха, ние не го виждаме. Добре, може ли само да ми кажеш за чорапа преди финала? Да, аз исках да ви покажа модел на смок в температурната инверсия в София. Можем да си направим и облак, но това ще е друг път. Значи съвсем набързичко, смога класическия от горенето на въглища, отделя се съответно серен диоксид, който се смесва с надната мъгла и съответно там имаме, имаме този сивкав смог. Обаче, по-скоро с времето не се отделя чак толкова серен диоксид от горене на въглища, колкото по-скоро е този фотохимичен ефект, който всъщност създава смога в днешно време. Сега, обаче понякога, както София се намира в котловина, студения въздух през нощта, като се охлади, остава отдолу, отгоре въздуха, ако се случи да е малко по-топъл, какво става според вас? Ето сега ще сложим, това е гореща вода, това е студена вода, с риск леко да се поопаря. Имаме. Ще го обърна. А как? Така, сега ще го сложа отгоре. Отдолу ни е, да кажем, синята вода и мръсния въздух.
с фините прахови частички, с газовете и други, включай карциногенни вещества. Mm-hmm. Сега, внимателно ще премахна средата. Ламинираното mm-hmm. картонче. Горещата вода е този въздух, който остава отгоре, над смога, да. Един вид. Яворе, съсредоточи се. Опитвам се. Много горещо е, просто се притеснявам. Добре. Изваждам. И би следвало да се смесят, нали така? Да, обаче да. Нищо такова не се случва. Вода, два различни свята, нищо такова не се случва. Горещата вода, съответно, не е толкова плътна, колкото студената, също се случва с топлия въздух, остава се той отгоре. Той си стои отгоре. И става като един похлупак. Все едно сме запалили клечка кибрид в буркан, сложили сме капака, стои си вътре. В момента, който обаче махнем капака, тогава започва да излиза. Да. Няма да го правя изцяло, но ето започва да се смесва, започва да лилавее. Когато има съответно въздушни течения, когато има валежи, тогава до някъде се оправя. На Витоша трябва да инсталираме огромни вентилатори, които да пробутват. Да. Виж как започва да се смесва. Виж бабончетата. Се смесва, да. А това, което е чорапа, всъщност се постарах сутринта да направя. Сложих ги на два оспуха. Съответно, това е на кола, която е и двата са на дизелови автомобила. Това е от 2014 година. Чорапа от 2014. Чорапа от тази година. Но автомобил от 2014 с катализатор. Този автомобил от 2004, за жалост, катализатора липсва по незнайни причини. Понякога те се крадат. Значи този чорап и тази кола няма да бъдат допуснати в центъра на София. Този чорап, да, ще му бъде сложен, не на чорапа, на която ще бъде сложен катализатор. Само ще го отворя за мъничко. Първо, че много видимо се вижда. Сега, много често това не са точно само фините прахови частички, те са малко невидими, но има всякакви други сажди. Това нещо мирише и... Не ни карай да го мирише. Така, няма да го масло доказваме. Масло и гориво мирише. На мен на нищо не ми мирише. Чувствам, че това сако моето също е било на някакъв ауспух. Защото е сиво. Нечем. Да, както и с тютюнопушенето, така и с тези частички. Човек може да е така да си запали свещ, да се помоли Богу горещо. И може ли само да завърша с нещо важно, че всъщност... И позитивно, молете, че се оплаших вече. Не беше от най-позитивните, но има директива, която се надяваме да го направи по-позитивно. На темата със свините прахови частици. Всъщност, това, което Европейския съюз е изчислявал, е, че на базата на нивото на тези прахови частички, както и на останалите газове, всъщност се стига до преждевременна загуба на живот. И това са през 2019 година са изчислени 300 000 човека са загубили преждевременно живота си вследствие на взаимодействие на дихателните им пътища, на сърдечно-съдова система и съответно осложнения с... съответно фини прахови частички, а с азотен оксид са около 40 000. Целта в Европа или въобще на Световната здравна организация е те да се намалят до 15 микрограма на кубичен метър в рамките на 15 дни, а годишно да не бъде повече от 5. В София има в момента, в 8:30 сутринта проверих, някои райони, които са на 90. И повече, разбира се. Това е заради многото автомобили. Да. И не само, а децата им влияе още повече, защото те дишат по-бързо, имат по-малка телесна маса. Не, и са по-ниско все още на ръст. И като ги водим, те са по-близо и до ауспусите. Говорили сме си за това нещо. Наистина така, не е много на въздух е много важно весела история. Благодарим ти. Има надежда с всичките нови технологии. Да, е така. Макар че наистина Европа започва да взима много сериозни мерки в това отношение. Да речем, в центъра на Мадрид вече не могат да влизат дизелови автомобили, така че трябва много ясно да се замислиш дали в крайна сметка ще ползваш такъв или не. И започват различни рестрикции в тези посоки. Синя зона по 10 лева на час. Да, какво ще стане? Точно. Празен град, като стоите гледа. Разбира се, това са много крайни мерки. Затова има хора, които трябва да мислят. Затова ходим и гласуваме, за да го мислят вместо нас. Както винаги, Явор беше какъв забавен, полезен и взривоопасен. Днес беше водоопасен, честно казано, накрая. Разделяме се съвсем за малко с Явор, естествено, до другата седмица. Вие останете с нас.